Здравейте, здравейте, здравейте! И добре дошли в първия епизод на Bad Dream Coma. Надявам се този епизод да не ви е много страшен като останалите, но съм сигурен, че епизодът ще е интересен. Предният епизод свърши в момента, в който трябваше да намерим игла и конец за Теди Бера, за да го съживим. И не знам къде да го търсим, но получих няколко коментара, които ми казаха, че е тук, да. Защо не бях видял, че това е отворено. Благодаря за хората, които ми казаха, че е там. Да видим как ще продължи нашата игра. Заповядай. Thanks, thanks, thanks. Така. Ей, не прочета, какво пиши. Касети in my... Вие... You can watch it. О, трябва гледам някакво видео. Found it by the door. Autosave. Добре, тук що ма сейвна. Like same time to repair the teddy bear. You will find the VHS cassette in my office. You can watch it. To kill boredom. Сигурно съм, че това... What? Той бъчър е нарязал и жената тука. God damn it. Вечер, касета. Касета сега може да го гледам в кухнята. В кухнята. В кухнята. 100%, да. Нека да видим за какво става дума. Клоуни! Не, само не клоуни! Please. Please. Our little nightmare. Това звучи като песен на Avenged Sevenfold. What the fuck? Какъв си ти бе? Ай махса! А, той играем ли? Той защо му го няма единия крак? И защо пляскат всички ми мари, бе? Your perfect nightmare. Аре, господин, един крак. Хай. Хало. Ехо. 552. 552, да запомним това число 552. Не знам какво означава. 552. Какво трябва да направя сега? Абсолютно нищо не става, натискам навсякъде. Какво става, хора? Аре, бе! Къде трябва да натисна? То нищо не се чува. Тук на прозореца може би някъде... Това е странно. А, нож. На ножа не, на това не. На тези неща тук не. Той никъде не може да штракне, аз на всякъде штракнах. Някъде наклона на ръцете, на краката. Абсолютно на всякъде штракаме не става номера. А, ето е. Някоя блешка му. I'm off. Get me something to eat or you'll kill your dog. Wow. Твоята рибка е вече мъртва. Си те работи. А някой много болен мозък е правил. Някой много болен мозък е правил, между другото, тая игра. Много е... Сега това трябва да изготвя ли тая риба, какво? Сега е да се готвиш бързо рибо. А публиката за коса радва така? Странно. Окей. Сега трябва да почакаме сигурно. Докато стане време за рибата да е готова. Кой е това? Хартия? А не, подправки. Подправките къде ще ги сложиме? Или това е бинс ли какво е? Бинс. Fish and beans. Много странно премигва това нещо. Аха. Така, на котлона. На котлона ще направим така и слагаме бинса. Слагаме бинса. Хоп, хоп. Така. И сега чакаме да се сготвят. Вземем рибата. Рибата и не я слагаме вътре. Не мога да я сложа вътре. Не, трябва да я сложа рибата някъде. Тя се размръзи току-що рибата най-вероятно. Аре, бе. Аре, бро. Your perfect nightmare. Нещо тази риба трябва да направя. На маста, аха, на маста.
ножа. Сега трябва да нарежем. Той гоблин изглежда много тъжен, честно да ви кажа. Гоблин аз пък такъв. Клаун. Гадният клаун. Взехме червите ли? В боба ли ще съм червите? А, каква е тая игра? Добре, сега. Чарпаци, марпаци, прибори. Айде вземеш да идеш, аха. В шкафчето. Шкафчето, това е poison. Добре, отрова с това. И мисля, че сме почти готови с яденето, ще го отровим този. Купичка къде има? Купичката, не мога да я взема купичката. Да не е някой друг шкафче сега. Ари де, бро. А, на вратата трябва да ти има. Е, откъде знаеш, че е на вратата? Откъде знам, че е на вратата? Добре, свърши тая... Беше доста крипи. A few moments later. Крипи стъп, крипи. Опа, обяде. Другия клон умря. Значи ще се радва сега. Ползвай ножа, брат. Да видим какво ще направи нашия човек. Уоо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 оoooo
го правя на пиктия, мисля се струва. Това ли беше касетата? Много интересна касета. Касетата беше супер просто. А той има още неща да се правят. Мисля, че това е края. Но явно не е. 5-5-2. Ще тракам на абсолютно насягаре. И абсолютно нищо не се случва. А, на прозореца трябва да, окей. Оу, метна се през прозореца! Окей. Чудесен край. Това беше чудесен край на... Бих го гледал отново. Най-яката касетка, която съм гледал някога на света. Така, направя това гръмна. Да видим сестрата дали е готова. Какво става, брат? Виждам, че приятелят е готов. Надявам се да има някаква информация за нас. Кажи ни, Теди Бер. Какво правиш на гробището? Пазех моите... Пазех родителите на приятеля ми. Те лежат там, в земята. Приятеля ми ме помоли да се погрижа за тях, но... Кой удра тук? Какво става? Какво с... Сестрата умра... Какво беше това? Оплашен съм. Не се страхувайте, бери. Ти си безопасност тук. Ние сме с теб. Не! Аз съм оплашен. Искам да си отида вкъщи. Подяволите. Няма да вземем никаква информация от него. Трябва да го успокоим. Има childlike mind. Детско мислене има. Намери точка. Играчка. Добре. Трябва да намерим играчка. Къде мога да отида? Тук мога да отида. Трябва да намеря играчка. Трябва да видим... Каква играчка трябва да... Опа, ето играчка! Клауна е! Дето таковахме, падна от телевизора. Знаете? This toy is very scary. Чакай, find something else. God damn it. Status scary clown. I'm scared! О, сестрата! Да, the pills may help. Ще му даваме... Хапчета, няма проблем за това е хапчета. Но... Не ми вярва. Да не вземала неща от... непознати. Бен ли да ги тролна? Не става нещо като ги тролвам. In the bean. Добре, ще пробваме да намерим някаква играчка.
Знаете ли къде май имаш играчка? Долу в това. На тая ръка е, човек. Долу в... Само да видя тук назад, дали няма нещо. Нещо няма. Може би насам тук вътре. Не виждам играчка, виждам крак някакъв. На играчки няма, може би насам. Къде е сега тази играчка и да я намери? Не, сори, неща още имам. Butcher strikes again. Извинявам се, къде е играчката? Ако направя да е тъм за малко. Няма разлика. При това може да има нещо. Той е още жив горкия тос. Може би, може... Аз не мога да штракам върху плана, той просто се смее. Добре, къде може да намеря играчка? Аз защо не се сещам сега къде може да има играчка. I'm scared. Помогни ме, брат. Да я свърля те в кошчето. А! Ей, да не мога да го изсвърля. Infected. Мислех си, че в това кошче трябва да втраш била. А, чакай, тука, тука. Хоп. Добре. И сега вече не съм инфектиран. Аре, бе. А, има нещо, чакай. Медицина. Вирус хилд. О, дроинг. О, рисунка. Може би трябва да отцветя нещата. Така. Едно е небето. Е, добре ли? А, Фил. Така. Две е зелено. Четири е кафяво. То нямаме такова кафяво. Пет е жълто. Пет е жълто. А, две е също зелено тук. Така. Три е червено. Три е червено. Така. Взем с пипетката кафевия цвят, защото тук няма кафяв цвят. Добре, че съм мастера на пента, бе, хора. И това е май. Сейф. Май друго няма, нали? Както гледам. Не знам. Или може би... Тук е зелено... Не, готови сме. Това беше. Не иска да го дилетна! Какво става? Не иска да го дилетна! Print file! Printer is not connected! Влизаме в интернет! А, тая игра много загрубя! No connection with internet. Аха... Ето е! В кошчето е рисунката. Торменд какъв? Топицата е Торменд. Добре. Ей ти рисунка, брат. What a nice picture! It reminds me my friend's drawing. He made very nice drawings. Но после той почна да не използва цветове. Приятелят ми стана много тъжен. Very тъжен, да, добра българска. Беше преценен за родителите си. Те бяха стари и болни. Те не искаше да умрат. Искаше да стои с тях завинаги. Моят приятел планира да спре смъртта, да я залости, да я вкара в капан. Попита всички си играчки за помощ, но не проработи. Последния път, когато горях, беше на гробището. Ще трябва да отида там отново. Страшно и опасно място е, но аз обещах. Сега, когато си имам тялото си обратно, аз трябва да се захвана с моите си неща. Може ли да взема тази снимка? Много ми харесва. Тази рисунка е. Yes, Teddy Bear. Можеш да я вземеш. Добре. Запази я. Can I forever? Really? Ха-ха-ха.
Да, може да я вземеш завинаги. Джи, ти си много найс. О, гадния склаун почна да се смее. Ти я заслужаваш. Ти си много смел. Интересен. Някакъв атем да спрем това, казал Теди Бера. Има нещо с нашите проблеми, дето не може да умрем. Значи приятелят му е залостил това някъде. Трябва да намерим този човек. Само дете може да се представи Теди Бер. Но не помня нито едно дете да има в нашето място. Трябва да го намерим веднага. Страшно място е за... Опасно място е за самотно дете. Както и да е. Много малко мога да оцеля тук. Ще заведа мечето в гробището. Ще го помоля да ми каже кой е гробът, на който е пазил. Може би детето ще дойде там. Ти трябва да потърсиш квартала. Когато намериш това дете, пробай се да го питаш какво е станало с изчезването на смъртта, но не прави нищо глупаво. Знам от какво си способен. Не нараняй това дете. Аз съм добър човек, ве! Аз съм добър човек, стига глупости. Съм добър човек. Добър човек съм. Аз съм добър човек. Съм добър човек. Дидо е добър човек. Хора, това всичко са този епизод на Bad Dream Coma. Надявам се ви е било забавно. Следващия епизод продължаваме сагата с 6-ти чаптър, наречен Апартаменти. Аз бях Дидо Ди. Не забравяйте да сторчите лайк бутона и до следващия път. Чао-чао!